правете ми компания, докато правим една поръчка. Чантата ще бъде модел от в този бежов цвят. Разбира се, клиентката си го избра, след като изпратих каталога и сега е време да се захващаме за работа. Направих си базата на чантата, както и дръжката. Много пъти съм ви казвала, дръжката просто ми е една от любимите части на чантата. Направих и страните и сега е време да сглобя чантата. И ето и няколко часа по-късно как изглежда чантата отвътре. Много от вас ме питаха също така дали може да се добави хастар към чантата. Разбира се, може. Като ако искате хастар, се добавя 10 лева към чантата, тъй като се пришива на ръка и не е много лесно. Сега ви показвам и синджира. Клиентката си избра да бъде с сребърен синджир и сребърни хълки, но може да бъде и с златни, ако искате. Ето и как се получи чантата, но все още не е напълно готова, тъй като с клиентката ми се разбрахме да добавя и едно джобче за телефона ѝ. Ето тук ще го сложа. Каза ми, че телефонът ти е нов и не иска да го слага при останалите си неща, за да не вземе да се надере. Но това не е проблем, разбира се. Направих и джобчето и сега ще го пришия към чантата. Размерите му са 8 см височина и 19 дължина. Като ето и как се получи с джобчето. По принцип цената на чантата без джобчето е 64 лева, без значение от цвета, а с джобчето е 69, ако и вие искате такова. И ето го и крайния резултат. Ако искате такава, може да ми пишете в Instagram или в TikTok. Чао от мен!